и днес се чества 150 години от Априлското въстание. Искам да благодаря специално на госпожа Йотина, кмет на община Мирково, за любезното съдействие и да ви кажа, че в град София, там където ние живеем и правим телевизионно предаване, съм дошъл специално да отразя вашия празник, той е и мой, тъй като аз съм праправнук на един от големите революционери в 4-ти революционен окръг. Това е именно Стоян Илков Балканджийски от село Смолско. Както знаете, той е направил 5 дървени топа и в подкрепа на това, което каза госпожа Йотина, ще разкажа няколко подробности за децата, тъй като виждам, че организацията ви е прекрасна, имате много хубава община и прекрасен кмет, който е направил много за целия район. Стоян Илков Балканджийски е първият топчия. Топчия значи правил дървени уръдия, мили деца. Дървени, наречени от Иван Вазов черешови. Те всъщност са направени в село Смолско, близо до един връх, който се е казвал Войняк. На Стоян Илков Балканджийски са му помагали Тото Лазаров, Лазар Ташов, Дончо Анин от село Петрич, община Мирково, община Смолско. Стоян Илков Балканджийски първи гърми през Априлското въстание, като на 24 април 1876 година той качва един от тези дървени топове, може да го видите тук, на един връх Боището, или връх Боището. Това е местност, която е направена с окопи, изкопани са специални съоръжения и там той качва заедно с Георги Бенковски и с поп Неделю, чийто паметник виждате тук в центъра. Той е бил заедно с моя прадядо Стоян Илков Балканджийски, Георги Бенковски, поп Неделю и цялата хвърковата чета. Стоян Илков Балканджийски през цялото Априлско въстание първи е гърмял. След това гърмят Никола Бамбишев в Панагюрище, Брациговските майстори, Иван Танков Боримечката в Клисура. Но първия подвиг това е на човек от община Мирково, на моя прапрадядо Стоян Илков Балканджийски. Там го закичват със здравец или го качват на този връх с почести. Като тогава един голям българин, освен поп Неделю, там е бил и свещеник Кирил, казва: внимавайте да не пометнат непразните жени. Знаете, че когато гърми оръдие, има опасност, нали, да не се чуе силен гръм и да се оплашат жените, които са бремени. Те са наричали непразни тогава. Та фактически Стоян Балканджийски умира на този връх Боището, планината и връх Войняк е наблизо в село Смолско, но за да могат хората да отчетат този героизъм днес, както госпожа Йотина, кмет на община Мирково, така и кмета на община Мирково е подготвил в село Смолско, заедно с кмета на село Смолско, господин Георгиев, официална церемония, за което им благодаря, че ще поставят паметна плоча, паметник именно на тези големи революционери, дали живота си за нас. Защо Стоян Балканджийски остава в историята от община Мирково? Първо като революционер, който организира и вкарва от Букурещ, Румъния, първи идеята за дървена артилерия. Както знаете, Българският централен революционен комитет отговаря за организация на Априлското въстание. И те вкарват от Румъния по идея на Георги Раковски и на един офицер от Кримската война 1853-1856 именно тези дървени оръдия. Стоян Илков Балканджийски от нашата община, защото и аз я чувствам за моя, и Георги Раковски са първи братовчеди. Значи нашите прадеди са обучавали апостола на свободата Васил Левски, който идва от тук на 19 февруари 1876 година в община Мирково. Ходил е в село Смолско. Още се пази в село Смолско стола на Васил Левски, в който е бил и е организирал така наречените революционни окръзи през 1868 и 1869. Тези революционни окръзи, които са направени по време на Априлското въстание, 1876 са направени, подготвени от Васил Левски още 1869 година.